Добро. Ало! Ало, как е положението? Върви ли студиото? О, в какво да върви? Толкова днеска оцелеем, ще е добре. Май, брат, аз не мога да се запра. 2 дни само пия и направо съм похудел. Така ли? Как е положението при теб? Много бело. Много бело, Ай, леле. много курви. Всичко е точно. Ай, майко. Специално за Сашица, поздрав, защото Сашица си фана едно гадже, дето се казва Роси. И ти казвам, брат, пръскай будката от ебане. О, така. Без цинизми в ефира, ако обичате, тъй като ни гледат и малки деца, бе и да не ни гледат малки деца, не е много окей. Много специални поздрави и за Галката, Валката и Йоги, за Боги и Манол и цялата компания, която празнува. Бъдете живи и здрави. Всичко най-добро. Поздрави имаме и за Тони, най-готината съпруга. Поздрави и за Васил Христов. Абе, днеска има ли много Василевци, по принцип? Има си Василевци, нали? Живи и здрави имениците, време е за музика, връщаме след малко.